Защо изтриха профила на Асен Василев? Вреди ли ни гей парада? И ще ни вземе ли работата изкуствения интелект? Тези и още други теми тук и сега в Fellas Cast. Приятно гледане! Здрасти, Златко, как си? Не съм те виждал цяла седмица. Какво става около теб? Да не сме Джо Роган, така да открием. Нямам представа, не го гледам. Той така ли открива? Той почва директно. Как? Майк Тайсън при мен. Айде, почва. Много ясно, аз съм фен на това. Започне, кои са тия овертюри? Нека да кажем на хората нещо. Да, нека да им кажем как си. Ти как си? Аз съм Кишко гейски разговор се получи. Тъмън в тона на... Заразен съм. Това исках да ти споделя. Си го падих за подкаст. Случи ми се нещо и мисля, че съм заразен. От? Значи напоследък съм се заребил, като лягам да си почивам и като заспивам, да се преспивам с страшни истории. И тази страшна история гласеше как от гледната точка той е писал във форум, те така ги селват историите, че са във форумски някой е писал и моли за съвети. В случая разказва си историята. Пича, че като бил малък, в неговото семейство имал някаква жена, която се появява и баща му го е инструктирал всички в семейството да не гледат към нея и да ни отговарят. Че тя се хранила от внимание. И само ги безпокои и било много гадно и един майката не се задържала и е казала: какво искаш от нас? Да разбера. И почнала да вика. Чакай, майката не се задържала. Майката на това момче, жената е различна, не е майката. И са качили да видят в стаята, да видят и на мястото на майката останало само кръгово петно и как са хили тази жена. И те продължили по-старому да не обръщат внимание, тя изчезна. Обаче 18 години по-късно се появила отново. Това момче вече е голямо, има си семейство, жена, деца. И единственият начин е да зарази друг. И каза в историята: представете си тази жена. И аз я представих, той каза: супер, сега сте заразени, аз съм свободен. Това ми напомня малко на нея видеа, къде ги правят не астрологски ми, как сказат, езотерици, където това видео, ако те намира сега, значи това е за теб. И не знам какво да очаквам, на тръни съм всяка вечер. Случват ли са някакви интересни неща? Не. Между другото, аз имам някакви такива периоди, в които си мисля, че имам някакъв sleep demon, тъй като... Какво значи sleep demon? Където ти прави някакви неща и не ти позволява да спиш. В смисъл, сънуваш ли го или... Не, буквално... Пурка до косата и косата? Да. В смисъл, имам периоди, седмица да кажем, по 2-3 дни, в които просто заспивам и след час нещо се случва. Нали. Сега има някой до мен в леглото или нещо ме пипа. И после аз почваме така, нали, хвърлям си възглавницата някъде в другия край на стаята, отварям си, почвам, гледам, няма никой. Нали. Обаче чувствам някакви неща. И така, и после изчезва и си спа напълно нормално. Боже, представяш, ти имаш някой съквартирант, който е наплашен от страшни истории, ти да му разказваш, че се появяват такива неща у вас. Ти имаш ли история между другото с духове? Не бяхме приготвили тази тема. Не, съзнателно. Разказвали са ми, че аз като много малък сме живяли в Венецуела и докато баща ми ме е приспивал, се е появил някакъв дух и той с помощта на кръста си го е изгонил. Как така с кръста си? Имам такъв медален кръст. Анатема. Да. Му е направил. Да. Назад демон е. И? Случило се. Да. Ама той как го разказва? В смисъл, видял е някаква фигура ли? Колкото аз. Да, много детайли. Искаш добре. Кажи на монтажа от бъдещето, което го монтира, пусни сега крипи музичката. Да, бе. Тогава се появи с едни огромни очи и остава в неестествено състояние. Ма така ли е било наистина? Или ти си измисляш? Сега си измислям, разбира се. Обаче тук що се отвори прозорец. И мисля, че сега е момента да попитаме: има ли някой тук, освен нас? Не, кой каза не? За какво ще си говорим днес? Какво си ни подготвил? Може да много теми съм подготвил, ма така като каза за духове, да разкажа и аз имам само една история, където малко по-така мисля, че видях нещо. Обикновено, когато бях още в Пазарджик, имаше моменти, в които спях обратно на леглото. Мисля, там къде трябва да са ми главата, са ми краката. Ама на възглавницата ли са ти били краката? Не, аз как ти го аз имах... Не си бил наобратно. Не, виж, аз имах възглавница, която ми е тук, имах една, която си я държах за краката. Защо? Така. Имаше много моменти, в които
тъй като телевизора ми беше малко по-странично поставен, аз си отивам да си гледам там, къде трябва да са ми краката. И си заспивам. Да. И тогава бех с още слещи, което е детайл в историята, но събуждам се някъде към 5 сутринта и усещам, все едно някой е стъпил с крака върху моите крака. Буквално усещам натиска на ходило. И нещо правя така, търкам си очите и гледам някаква фигура. Ама много тъничка, буквално 10 кг, ако ще е в човешка форма, някаква черна фигура. И тази фигура седи, аз сещам напрежението върху краката. Изведнъж изчезва, фейдва тази фигура и напрежението се махна. И сега си казвам, нали, запазвам спокойствие, няма нищо. Между другото имах сънна парализа тогава, събудих се и не мога да се движа. Това беше едно от нещата. И да, не знам какво беше. Какво, пак ли виждаш някакви неща? Просто да отвори да се проветрява. Добре. А сигурен ли си, че това не е било някакво състояние между сън и действително? По принцип сънната парализа, доколкото знам, се появяват се някакви превидения. Отключва ти се такава част на мозъка, където отговаря за въображението повече. Не съм някакъв такъв да съм се травмирал, да съм се изплашил. Имал съм някакви периоди, където събуждаш се и виждаш примерно свичерът и в първи момент не мога визуализираш, че нали, е свичер, но бързо като запазиш самообладание, особено и аз как съм бил без очила или си сложил очилата нещо такова, и виждам, че няма нищо. Между другото, мога да напишете... понякога очите лъжат. Мога да напишете в коментарите, искате ли да направим специален епизод, в който каним хора, които имат интересни истории за духове. Добре. Така, защото обикновено в интернет са такива форумни с изкуствен интелект, а ние ще имаме възможността да ги видим тия истински хора. Аз между другото имам една близка приятелка, ти я познаваш, която ако гледа това, поздравена да се чувства. Тя ми е разказвала много голяма история. Сигурно половин час ми я разказваше и ми беше обещала, че някой ден като направя подкаст, ще дойде да я разкаже. Така че скоро може да очаквате някакъв такъв тематичен епизод. А днеска ще си говорим за... Те всъщност събраха много теми, тъй като нас не нямаше поне 2-3 седмици от тематичните подкасти. Но днес, събота, когато снимаме това видео, ще се проведе Прайда. С това ли почваме? Гей парада, но преди да започнем с него, има една друга важна тема, тъй като юни месец не е само Прайд месеца. Не съм сигурен дали от тази година, но вече е и месеца на мъжкото ментално здраве. И поради тази причина съм приготвил едни числа, които искам да прочита, тъй като по лойка не мога ги запомна. 43 750 всеки месец. 10 058 всяка седмица. 1442 всеки ден. И по един мъж във всяка минута се самоубива. И това означава, че това прави по 525 000 всяка година, или до края на това видео, което предполагам ще бъде около 100 минути, 100 мъже ще отнемат живота си. Което е много сериозна тема. И искам да се обърна към всички мъже, които са в някакво такова лошо състояние, да поискаш помощ, не те прави по-малко мъж. И в днешни дни е много подценено менталното здраве на мъжете. Даже бих казал, че се намираме в едно време, където даже хората прокламират то да бъде потискано навътре, цяло те прави по-малко мъж, да си емоционален. Слаб да прави, да. Бива подценено от, не само от срещуположния пол, но от всички. И да, ти ако искаш също мога да кажеш нещо, може да отворим малко темата за менталното здраве. Аз сега работя по едно видео и там ще си кажа всичко. Веднага след като свършим с подкаста, ще се го снимам това видео и там до някъде ще бъде загатнато и това. Това е. Тя си е сериозна тема. Много често даже аз срещам по някакви коментари хора, които те откровено си казват: да, аз усещам, че съм близо до самоубийство. Те си го усещат и си го анализират. Не са в турбодупка, където даже не могат да говорят, не могат да пишат.
И просто усещат как това нещо се едно е неизбежно и наближава се повече. И естествено отдолу в коментарите, по техния коментар почват да, нали, потърси помощ, не е това как си мислиш. Да, бе, трудно да различиш това от просто търсене на внимание, защото аз съм чел истории на хора и на близки, на такива хора, които са предприемали такива действия, решения, че те оставят следи, но не говорят директно за това, мисля да се самоубия и такива неща. То ти просто почваш да гледаш, че те вече не са такива хора. Почват много да се дистанцират, да са много мълчаливи. Никой самоубиец няма да ти каже, да, усещам, че скоро ще самоубия. Интересното е, не интересното, ироничното в тези ситуации е, че точно момента, в който тези хора покажат в някой ден, че уж само са подобрили състоянието си, точно това е деня преди да се самоубият. Или вечерта преди да се самоубият. Един вид се едно олекнало. Да, ти си казваше и най-сетне този човек малко, нали, не, аз от гледна точка на човека, че му е олекнало, вече е сигурен, категоричен, взел решение, му е олекнало иронично. Това идва сигурно. Парадоксално. Да. Вероятно това идва. Между другото, това ме сеща сега за едно видео, което гледах наскоро от един нов канал, който е такъв с анимации, и темата беше най-тежкото време да бъдеш жив човек, и той по принцип го гледаше повече практически и физически и обясняваше, нали, сега, примерно, топ 5, нали, на пето място, примерно, е там времето с чумата, през средновековието, така да и малко по-късно там в... Ренесанс. Не знам как се казва този период, 1400 еди коя година, ама да, се тая. Обясняваше там, нали, в Римска империя, когато сме били в пещери още и така нататък и така нататък. И всъщност... Римско време е пещери ли, бе? Не, римско време и по-назад пещери. Включително, да. И всъщност коментар, който написах аз отдолу, беше, че според мен сега е най-трудното време да бъдеш жив, защото практически да, имаме всички удобства, страхотна медицина и всичко, но ние се намираме във времето, в което хората могат да имат на хартия всичко, но да не усещат удовлетворение от живота. Нещо, което преди го е нямал. Преди си имал ясен път защо живееш. Ти знаеш, че ако имаш семейство, ако имаш работа, ако имаш деца, поколение, наследство, някакво, ти си щастлив. И хората де-факто са били наистина щастливи по този начин. Обаче, в днешни дни можеш да си успешен, можеш да живееш живота си по който искаш и пак можеш... Да имаш семейство и пак да не си щастлив. И пак да не си щастлив, пак да не си удовлетворен. Защото в днешни дни се появява въпроса защо живея? Защо съм жив? Преди го е нямало този въпрос. И този въпрос се отнася до много хора, които... Те просто са нямали време да мислят за такива работи. Да, точно. Те буквално, ти си имал ясен път. Живота ти е това. Създаваш семейство, създаваш кариера, създаваш деца, и имаш си кола, имаш си къща, дом. Това е. Ти си имаш ясен път. А в днешни дни можеш да нямаш посока на действие, пред теб да бъде мъгла, което е ужасно за менталното здраве на много мъже. Окей. Това е. Да искаш да преминем към Прайда. Да кажем нашето мнение. Между другото, преди да преминем към Прайда, само да кажа... За мнение да кажем? Като за Прайд или? Като цяло за парада, да. Дали има смисъл от това нещо? Цялостно мнение, да. Но преди да преминем към това, ще го вържа с един коментар, който наскоро се появи на 2-3 места по нашия подкаст. Един човек твърди на 100%, че ние сме платени. Той е абсолютно сигурен. Колкото и да сме отричали. Не, че сме отричали, което не означава, че сме платени, но просто... Защо ние? Да, от всички хора на света. Защо ние? Това го обвързвам с това, че той... Добре, айде аз по-може. Аз вече съм някакво такова утвърдено лице в интернет пространство. Ама ти? Да. Няма никакъв смисъл. В бъдеще, може би, има резон да го мислят, ама сега конкретно... Не знам, но идеята ми беше, че той намеква, че ние сме платени от нали, ПП, най-вероятно. ГЕРБ по-малко вероятно, но също сигурно го има някъде, но да кажем по-либералните партии. Тоест, това е толкова му е странно на този човек, че някой може да има примерно по-либерална настройка към живота,
че единственото му обяснение, те не могат да са толкова тъпи така. Те трябва да им плащат да са толкова тъпи. Това ли е, бе? Те си мислят, че ние сме още една гъба, която те плащат примерно 50 подкаста, които да си поникват и да си сеят. Да. Което между другото го има от другата страна, да не отваряме темата. Айде ще направим отделен епизод само за това да си говорим. Защото така ми е на сърце тази тема. Но идеята ми е, че сега с поне моето мнение, но предполагам и твоето мнение за Прайда, ще покажем, че не сме толкова крайно в някоя посока. И си имаме, в някои случаи може мнението ни да бъде малко по-дясно, може би, така да се каже. Добре, да кажем, че имам своите резерви. Да. Добре, започни, ти вече се наумил. Айде, започни и аз по теб ще видя какво точно имаш предвид под прайдовете. Аз искам да кажа, че на първо четене мнението, което ще кажа, не означава по никакъв начин, че не подкрепям гейовете и не подкрепям всички LGBTQ хора. Okay. Напълно съм окей да имат равни права, най-вече да бъдат третирани по равен начин. Не говоря, нали, да всичките законови неща, те така или иначе вече в повечето, нали, държави ги имат и предполагам и в България скоро ще ги имат, защото натам върви света. Но като цяло съм напълно окей да няма никаква дискриминация към тези хора, защото те си напълно нормални и няма никакво значение какъв... Сега директно ще скачат. Какво нормално има в това да лапаш пишки? Извън леглото, той си е човек. Просто човек е човек. Сета. Пък и то, това малко ма дразни, като някой каже, те сега ще станат гейове хората, заради нещо си. Да, нали? Ако минеш детето си покрай Прайда, края, той отиш детето ще стане гей. Примерно, да. И аз си казвам, окей, в смисъл, и какво като стане гей? Не, аз... Буквално, те го казват едно, да станеш гей е нещо лошо. Това е нещо отвратително. Как може да бъдеш гей? Сигурно до някъде ги разбираш, защото това означава, че ти спират един вид рода, смисъл на съвсем такова биологично ниво. Ти имаш няколко сигурно деца. Е малко... Да, окей, но може... Аз съм виждал случаи 3 брати и 3 са гей. По принцип, науката доказва, че да си гей е чисто нали, биологично в начина, по който си се развил. Има една хромозома, която е завъртяна на общо 180 градуса. Аз съм водил такъв спор с една приятелка и беше много така ожесточен по едно време спора и тя твърди, че никой не се ражда такъв. Нещо трябва да се случи. Я да те изнасилят. Това е на Ален Симеонов. Я нещо да се разведат родителите и заради това ти да станеш. Нещо се трябва да има. Това не е възможно, бе, човек. Аз ти казвам, като стрейт мъж, че дори в са разведени, аз не съм гей. В най-трудните си моменти от живота, най-трудните ми моменти от живота, дори които съм бил отхвърлен от жени, от нали, общество, мъже, т.е. тип като цяло, никога дори не съм си помислял да си намеря, нали, моето си място по този начин. То просто самата мисъл не ми харесва. Която няма как да станеш. Искам да кажа, че може да имаш до някъде да съглася, че е аномалия, но това по никакъв начин не пречи на човека да е полезен за обществото или да търси. Виж, аз ще го кажа така. Аз подкрепям хората и смятам това, че всеки човек има право да търси своето щастие, стига, нали, да не вреди на обществото и да е по законен начин. А това важи и за стрейт хората. Да. Не само за гейовете, и за всички. И наистина има някои неща, понеже имам приятели гейове и лесбийки, които наистина са дискриминирани. Примерно, ако една жена има дете от предишен брак, примерно, и е разбрала, че е обратна и си има вече нов партньор жена, ако тази жена е в болница или детето е в болница, едната не може да го види. Не може да е от един и същ. Трябва да си женен. Трябва да изрично... Това са вече те правни норми, които ще се променят и просто е тъпо. Да. За осиновяването на децата ще говорим ли? Според мен не казвам, че задължително трябва да им ги дадат децата, но поне да им дадат шанс социалните да ги проверят дали са готови за родители. Не е ли по-добре, сега естествено много хора ще кажат не, но не е ли по-добре това дете да си има любящи родители, след това какви са, отколкото да е в домовете, да. Естествено. И няма да стане автоматично гей, ако има двама бащи. Това е абсурдно. Той има хиляди примери. Хората забравят, че всеки, който е гей, е тръгнал от хетеросексуално семейство. 100% от случаите. Да. Не е тръгнал от гей семейство. Така че това според мен не е определящо. Най-много да се научи, което е супер, да бъдат по-толерантни към тях. Сега, а за прайдовете. Това е всичко много хубаво, което си го говорим, ако беше наистина така. Само, че според мен се изкриви и една прослойка от тяхното общество прави така, че провокация.
правят провокации, които само озлобяват и без това резервираните хора към тях. Защото ако беше просто идеята наистина да се насочи вниманието към това колко са ощетени с тези правни неща, това, че и те искат да имат право да могат да се оженят, да си осиновят детенце и всякакви такива подобни неща, е едно. Ама като почнат да ти ходят наистина някакви такива по прашки, някакви страшни такива много грозни неща, мисля, че съвсем не има идеята на тия хора да по-скоро искат да крещат нещо, не знам. Или да отклонят вниманието към несъществена работа, несъществени неща, защото аз не мисля, че в днешно време, колкото и все пак все още да имаме резерви, някой ще ти забрани да си бъдеш гей. Просто да не го правиш пред тях. Но аз също съм съгласен и хетеросексуалните не го правят на публично място. Моето мнение за Прайд е малко по-убрано, може би, тъй като аз често казвам, нямам толкова проблем с показността им. Нали, не ми е приятно, но обективно нали, нямам някакъв проблем толкова с показността. Но мнението ми е, че идеята на Прайда е добра, но е малко като комунизма. Изпълнението се превръща в нещо, което пречи на идеята. Защото изпълнението на Прайда и начина по който Прайда се води само още повече разпалва огъня на социалната война, която се получава между двете страни. Ли казах? Не, ама им преди, че го констатира малко повече като гносотия, нали, нещата, които правят. На мен не са ми толкова гнусни, по-скоро според мен си вредят зле. Аз върху това исках да подчертая, върху това се фокусирах. Че добре, това вече дали е грозно или не, вече си е въпрос на чувствителност и на усещане. Но подкрепям моите приятели геове и лесбийки да търсят своето щастие. И така ще завърши по темата. Шегата ще да и аз те подкрепям. Виж толкова, аз като хетеро, аз имам право да си търся щастието. Всички имам право. Така е. Иначе, другата тема, която тръгнах да откривам, всъщност те са две теми, не знам точно с коя да започна, ама айде така и така сме на тема мъже и жени. Наскоро ми попадна едно стори, даже две неща ще разкажем, айде така и така сме тръгнали на жени. Попадна ми едно стори на едно момиче в Инстаграм, с което нали, съм си писал, нищо лично към момичето, но просто искам да чуеш написаното. 2025 щеше да е Hot Girl Summer. Нали? Какво значи са? Тя ще обясни. Какво значи Hot Girl Summer според нея. Така, 2025 ще да е Hot Girl Summer. Ама едната е в предбрачни отношения, другата е влюбена. Че да излизат по мъжели, да ходят на лято, да заребяват. Отият на море заедно. Третата няма представя какво и се случва там в връзките отношенията. И ти си представи, щом тези неща, които са тези момичета, нали, предбрачни отношения, влюбена, обвързана, им пречи на Hot Girl Summer, представи си какво представлява Hot Girl Summer. Не е ли това да ходят приятелки да се ебат на морето? Това е много софт обяснено. Според мен това означава много повече. Да ходят по курви, деца вика. Да курвеят, да. Ти си представи Hot Girl Summer, какво означава, щом тези неща им пречат. Ако това им пречи, да. Не е ли това реално? Да. Какво е истинското значение? Обясни ми, аз да те питам. Според момичето явно е това. А според теб какво е? Или по принцип, по презумпция какво е? Просто да си на море с приятелки. Предполагам, че мога да си на море с приятелки, всички са обвързани и вие просто се забавлявате. Без мъжете си. Но представи си Hot Girl Summer, брат. Какво означава в днешно време? Просто ти трябва да... И това вкарва... Мисля, просто да е Girl Summer, ако беше така. Нямаш да е Hot Girl. Т.е. Hot момичетата не са обвързани. Да. И ти нали имаш такава теория, че като се обвържат хората и погрозняват рязко. Защото се отпускат, да. Защото вече не си казват, трябва да правя нещо, за да изглеждам добре. Реално всичко, което правим в този свят, макар и хората да кажат, че го правим за себе си, всъщност го правим за отсрещните. Защото ако си на самотен остров и да имаш фитнес, всяка храна на света и всичко, ти просто се отпуснеш, като знаеш, че няма за кой да те гледа. И да се отпуснеш, пак няма си дебел, защото няма много храна. Да кажем, че имаш всички условия на света, нали, да таковаш. Самото нещо, че няма кой да те гледа, ще те кара да... Дори да имаш огледало, просто ще те кара да се поотпуснеш. Ти ще си свикнеш с външния вид. В днешния ден, между другото, има едно нещо наречено situationship.
което го използват много жените. И това е общо взето Пак нещо модерни като лафове. отворена връзка, която обаче не е връзка, а ти просто взимаш бенефита от това да бъдеш с мъж, но без никакво обвързване. Тоест, той те Какъв води е на... това? А? Какъв е бенефит? Водите на ресторанти, на почивки, може би, на някакви... Но без да правите секс. Това е, че situationship е, то правим секс или имам си situationship, където с един правим секс, друг не правим секс, но в днешни дни жените просто не искат обвързването, защото обвързването води това ти да трябва да си лоялна към един мъж, който този мъж евентуално да ти прави всички тези неща, но ти евентуално трябва и да се откажеш от другите мъже, които постоянно чукат на вратата. И се получава този огромен дисбаланс в отношенията, който има в днешни дни от този situationship. Не трябва да са лоялни, просто... Как ще не трябва, ако си в сериозна връзка? Предполага се, че ти не го правиш така, сега трябва да съм и подписан, просто така да го чувстваш. Ма те така се чувстват. Ти да искаш да си лоялна, не защото трябва. Ти да не изпитваш нужда да си с друг. Ама в днешни дни е почти невъзможно, защото дори мит момичета, дори леко грозни момичета, просто ти се обвързваш с тях и DM-а им е пълен с други мъже. И тя си казва, окей, отхвърлям този мъж, отхвърлям, аз съм вързана, дори няма да им пише еди какво си, обаче всичко то се загнезва като едно червейче в главата, което почва да те дълбае. Да ти дълбае по-съзнанието. Защото ти виждаш този човек, къде ти е писал как качва някакви сторита, как живее фейк живота си на сторита и ти искаш и този живот, и този живот. И той е малко по-добър от приятеля ти или доста по-добър от приятеля ти си кажеш, мале, този по-добър от приятеля ми ме иска. Аз седа с приятеля ми. И ти имаш една голяма борба, защото си казваш, аз трябва да съм правилна. Наистина е време да го смениш. Ти по принцип няма ти да такива мисли, ако наистина си... Ма то е невъзможно. Ти невъзможно да си обвързана, да си горе-долу нормално изглеждащо момиче и да не идва по-добре и по-добре и по-добре и по-добре и по-добре. Ето сигурно има, обаче ти пак ще кажеш, нямам нужда от това, доволна съм си така. Нямате. Ако този, значи, общо взето аз това съм забелязал. Жените са привлечени от най-добрия, който може да имат. Не знам, зависи кои момичета. Забелязвам го във всички. Аз познавам много качествени, свестни момичета. Ма те не могат да имат този... Те могат да искат Брат Пит, ма те не могат да имат Брат Пит. Те просто са с най-добрия, който те могат да си имат. Какъв е той може да не е най-красивия. Който те чувстват, че е най-добрия, не значи, че наистина е най-добрия. Това ти казвам. Има разлика. Обаче тези, да. Тоест, той може да не е Брат Пит, може да не е най-богатия, може да има възможност за по-богат, обаче те чувстват, че това е най-добрият избор за тях. Ама той е най-добрия. Това ти казвам, той е най-добрия, който те могат в момента да имат. Но в момента, в който се появи друг, който те могат да имат и е по-добър от приятеля им, ще почне да се загнезва едно чувство на неудовлетвореност, което после прераства в токсични отношения. Което в днешния дни е много сложно, защото едно време ти взимаш най-добрия от квартала, който можеш да имаш. Какво ти уредят вашите там? Мога да се вашите, мога да ти откласа, примерно. Да кажем, има 20 момчета, ти мога да имаш 17 от тях. Защото 3 са много, high level, ти мога да имаш 17 от тях. Ти взимаш този, който е на първо място от 17-те. И това е, приключва. Добре, тия жени, където са си мъж от гимназията до 40 годишна възраст. Ти казвам, това е... това са тези, които тогава не е имало социални мрежи. Аз ти казвам, в днешни дни социалните мрежи съществуват от еди колко си. Няма социални мрежи, имало заговарянето на улицата. Да, ама какъв е шанса на улицата ти да срещнеш по-добър от приятеля ти? Телевизия и списания виждат как живеят по... Да, обаче ти не можеш да имаш тези от телевизията и списанията. Това е идеята. Ти виждаш Филип Буков, ти виждаш там другите. Виждаш ги и си кажеш какво си казват, искам да имам този. Да, ама ти не можеш да имаш Филип Буков. И това ти помага. Ще не мога да го имаш. Няма как да му пишеш веднага по Инстаграм. Не, ти просто знаеш, че не си на нивото, в което Филип Буков ще ти отговори. И това е. Или изобщо ти има интерес към теб. Ама не, това с всички известни е така. Може да е най-красивата и пак да си каже. И пак ще каже, не очаквах да ми отговориш. Мисля, че ти пишат по 200 жени наведнъж. Ама в повече случаи те няма да отговорят. И това жените го знаят. Жените знаят, че не могат да имат хикс мъжа, който е много добър. И те си преценяват от техния обсек. Техния обсек, примерно има двама мъже. Не знам, човек, ама ти познавам момичета, които постоянно ги ухажват по-богати, по-успешни хора. Но те се чувстват прекрасно с сегашните си мъже, които не са най-красивите и не са най-богатите. Не става дума но само по някаква за причина им неща. дават това, което искат. Това ти казвам, богатият той не им дава сигурност. И що не им дава сигурност? Защото покрай него има още 5 путки, които са, може би, даже по-красиви от нея. И тя няма как да се влюби в този мъж, точно защото липсата на сигурност я
Unвлюбва. Добре, ами тези, които са с богати... Значи какво? Значи всъщност богатите не могат да се намерят жена. Могат. Това ли е извода? Що да не могат? Защото жените се страхуват, че няма да има сигурно положение. Не, те си намират някакви жени, които са топ 1% от жените. И те нормално да се чувстват окей с тях. Защото тя знае, че има други красиви, ама те са просто субективно красиви. Но тя... Джордж Буш... Това ли мисля да си... Той ли беше секретарката? Или Да. не? Клинтън. Клинтън. Тук ли е? Неговата секретарка 1% ли е? Ама не, виж... Единици, както би казал Киро Брек. Сега нека да не смесваме мъже и жени. Аз говоря как работи женския мозък. От това, което... Аз ти казвам, ако като мъж, като апрошнеш някоя жена, която не е... Мъжете нямаме граница. Мъжете могат да сме с най-красивата на света и след известно време ще искаме да спим с друга жена. Ще искаме да спим. Не говорим да се влюбим в нея, но ще искаме да спим с друга жена. Може да... Но там идва и интелигентността и емоционалната интелигентност. Да. Да не го правиш. Тук имаме превъзходство мъжете, че можем да го отбием. Така е. Много мъже го... Значи представи си колко мъже са верни на жените си. Ама и жените го отбиват, не да е така. Отбиват го, ама... И те могат буквално всеки да имат жените, ако искат. Ама така навънка да излезе на улицата, само да кажат, без да се занимават, просто само да му кажеш, искам да спа с теб. Ма колко от тези е по-добър от мъжете? Говорим само за спане. Не, аз не ти говоря за... Ние може да се увържем с една жена емоционално цял живот. А тя, за да е увързана с нас цял живот, тя трябва да бъде... ние да бъдем най-доброто, което тя може да има. В момента, в който тя може да има нещо по-добро от теб, започва да се загнездва едно червейче в главата. Като тук не говорим само за пари и красота, говорим и за интелект, за характер, за да си забавен и така нататък и така нататък. В момента, в който, примерно в работата й, се появи колега, който притежава всички неща по-добре от теб или голяма част от нещата по-добре от теб и тя вижда, че може да има този мъж, веднага и се загнезва червейчето и започва да се чувства неудовлетворена от връзката с теб. Окей, а не може ли да си каже, не ми се почва пак от начало, толкова съм вложила и изградила тази връзка. Да, но това е част от това ти да си по-добър от другия. Че вече имаш стабилитито. Това си е част от цялото нещо. Но ако другия мъж ти предлага повече стабилити, примерно ти може да не си перфектния мъж във вашата връзка, ти може да правиш проблеми и в този момент се появява някой, който и показва и стабилити, и повече неща от теб, то просто се загнездва. Как ти го е? Едно такова чувство, мога, ама не трябва и започва една борба. Пак е тая несигурност, че трябва да почне от начало и може да се провали на втория месец и какво? Тогава знаеш какво правят жените? Какво? Имат любовник 5-6 месеца. В повечето ситуации. Както и да е, нали, на различно мнение сме от това, но според мен дори в ситуациите, в които ти описваш с тези жени, които са, нали, по-качествени, те просто са в добрата ситуация, в която нямат възможността да имат достъп за сериозна връзка с по-добър от техния мъж. Техният мъж е най-доброто за сериозна връзка. Няма как да се съглася, особено за една специфична. За секса е едно. Има една приятелка, където е 10 от 10 във всяко едно отношение. Тя да, ама колко мъже може да има за сериозна връзка? Не знам колко са годни, но може да има всеки, който си пожелава. Ама не за секс, говорим за сериозни отношения. Да, за сериозни, но тя си стои с нейния мъж, който си има дете, е вложил, изградил и си го чувства, че това е нейният ден днешен. Това ти казвам, тя го чувства. Нито е най-богатия, нито е най-красивия, нито най-високия, нито най-доброто услужение. Обаче чувства, че е много добър баща, много добър грижовен съпруг. Това са пак плюсове, това ти казвам. Когато се появи мъж с повече плюсове, който тя може да има, тя ще почне да чувства неудовлетвореност към своя мъж. И ще почне да го изразява в някакви дребни неща. Примерно няма да й хареса толкова секса, ще почне да му прави някакви леки такива забележки, проблеми, ще почне да не се старае повече. Някакси, даже тя сама ще иска той да стане малко по-лош, за да може тя да се чувства окей. Вече имам оправдание. Дали не говориш просто за по-младите жени, че са така? Не, даже това забеляза повече при 30 нагоре, защото те вече имат по-малко време и си казват, сега ако изпусна този мъж, третия, който се появява в отношенията, сега ако го изпусна, повече никой няма да го имам. Докато жените на 20, те са по-безразсъдни. Те могат да се хванат с моториста, могат да се хванат с това, където е бияча и така нататък, защото си казват, да, какво сбъркам си сега, ама аз го харесвам този мъж.
Но аз го обичам. И са готови да жертват, докато жените, това е хубавото на жените на 30, те вече търсят по този, който евентуално е за сериозните отношения. Ние не говорим. Ама чай ти това да зарежеш мъжа си заради друг мъж не означава, че влизаш в несериозни отношения. Ти му влезеш много по-добри отношения, много по-нетоксични отношения от тези с мъжа ти. Те ако има токсични, това ще е причината да се раздрата, не че идва по-добър мъж. Не, ама... Или кажеш, че едното е следствие на другото, че те стават токсични, когато тя почва едва ли да саботира, защото си е паднал, видяла е по-добър. В повечето случаи е точно по този начин. Но аз видях статистика, че... Да, окей, нищо. Това само ще потвърди теорията. Ще замълча. Просто кажа, че това да една жена да желае друг мъж не е лошо. Не е нещо, то е просто естествено. И тя започва да... Аз това не го казвам като женомразец. Просто такъв им е мозъка на жените. Те просто се чувстват неудовлетворени, когато могат да имат по-добър, но го нямат. Това е ужасно. То винаги все някога може да има смисъл. Това е проблема на социалните мрежи. На най-добрия. Дали някъде там не стои някой по-добър? Взех ли правилното решение? Това е абсурдно да живееш тази мисъл. Точно това ти обяснявам, че преди години кой може да е по-добър? Някакъв колега, някой от фитнеса и някой там, който случайно си срещнал. Това са 20-30 мъже за целият ти период на живота ти, в който ти си обвързана с твоя мъж, нали, с който сте си цял живот. Това са много малко мъже, много малко ситуации. В днешни дни тя само на ден и пишат 30. Да, окей, само двама от тези са някакви читави, повечето са някакви чичаци. Да. Обаче, въпреки това, един на ден да е по-добър от теб. Просто то започва да се загнезва и тя започва да се държи токсично, без да го иска по този начин. Знам, че много жени може да се съгласят, напишат, но... Да, интересно ми е мнението. Напишат някои жени, които не гледат дали са съгласни, какво мислят по въпроса и така. Да, това е... Макар че те дали ти казваш, че е несъзнателно. Те тогава как могат да кажат, оле, да, верно, аз така направих. Това е една тема, по която можем, извинявам се, това е една тема, по която можем да поканим онази наша приятелка, подкастърка, която се чудихме за каква тема да я поканим. Добре. Да си обсъждаме така час и нещо мъже и жени по различни теми. Добре, другата тема, много актуална, тя също е най-актуалната от нещата, които сме събрали е, че свалиха профила на първо на българските елфи, мисля, че на Свободна България също. Това е истинска информация, да. Сигурен ли си? Това от ПП го качиха. Ама ти каза само, че било само заглавие, без подробности и без нищо. ПП, ето ти, това е скриншот от ПП. Ето, това е от тяхната страница. Мога да я провериш във Фейсбук. Свалиха Фейсбук страницата на Асен Василев. Най-нормалното нещо е човек да се защо. Проблем, когато са неудобни. Добре, ето ще ти го прочета. И обяснение не е, защото сме неудобни. Това е на снимката, ама естествено, те си написали по-голям пост по случая. Но ти чак пък да го четеш, чак пък толкова. Не бе, чел съм го. Аз си казах, че не е статия, която да отвориш, а си е пост. Днес без предупреждение и без мотиви Мета свали Фейсбук страницата на Асен Василев. Вярно, че има много руска пропаганда от тези Телас ли бяха? Дето държаха, дето админстват българския Фейсбук. Мен са бамвали само заради фамилията ми. Да, това беше в началото там, да. Аз не знам дали ден днешен се държи от тях, но ето вижте какво казват. За много случаи, че много спомагат за руската пропаганда. Напълно, възможно е, не съм запознат. Ето казват и в двата случая без предварителен имейл. Нали, това важи и за Асен и за българските елфи. Без обяснение. БГ елфите какви бяха? Такива дет правят разкрития. Разкрития, да, и са пак по-либерално насочени. По-са в тази. Не са руско насочени. Така, без обяснение, фраза със собствените правила на платформата. Според технически екип на Продължаваме промяната, това нали ти си е тяхно мнение, става въпрос за целенасочено административно премахване под външен натиск. Подадохме сигнал към Мета и очакваме отговор. Ще бъдем и още по-шумни, заявява тук. Като за мен това не че ще спре по някакъв начин набеза, но само едно начало на това, че вече се чувстват безсилни руската пропаганда, особено след конвергентния доклад. Да, между другото, честито. Забравихме да честитим на хората, които... Честито, ама не мислиш, че точно сега всъщност те първо ще почва руската офанзива? Аз мисля, че хибридната война се става все по. Защото точно сега е момента, аз си мислих по този повод, сега като приемем евро, точно тогава да правя чашмите да кажат, ето видяхте ли? Точно. Цените се дигнаха. Хибридната война те първа започва. Да,
И тоест Първите няма да месеци след приключи, еврото. няма да си кажат, това беше последната крачка, няма смисъл повече да наливаме пари, дай ги оставим, те загубена крачка. Нали знаеш кой е Не, според мен най-опасният сега, човек? това може би е пред последната, всъщност. И ще вложат всичко, което имат Мгм. в това отношение. Нали знаеш кой е най-опасният човек? Кой? Който няма какво да губи. Те Да, вече да. няма какво да губят. Те просто искат да преебат останалото, което се случва. Тоест, вече като има евро, дай да пребем, дай да го използваме за политика това нещо, защото те все още могат да наложат руско влияние, когато, примерно, някой ден в техния си измислен сценарий спечелят избори. Тогава те могат да ни изкарат и от, и от Европейския съюз, и от... То също тогава ще ни изкарат и от валутния борт и така нататък, но те все още имат какво да печелят. Даже знаеш ли какво? Точно сега е момента, сега да ни им дам идея, предполагам, че Те са не съм стили по-умен сами, от тях, да. са сетили. Да. Точно сега е момента да направят цялостна акция за излизането на България от Европейския съюз, защото за да се откъснем от еврото, какво трябва да направим? Да Само излезем това остана, от да. Европейския съюз. И те ще направят всичко възможно да убедят българите, че това е най-голямото, най-лошото нещо, което се е случило в историята, за да може да излезем от Европейския съюз. И това ще бъде легитимен референдум. Защото Да. те имат право това да го попитат, Това- за разлика да. от другото. Мисля, че това имат, да. Където много ни се нахвърлиха, как мога да референдума да е нелегитимен, и някакви такива неща. Това ще бъде легитимен референдум и е много възможно. Аз все пак вярвам, че ще победи правилната страна, но много възможно референдума Ами да... според мен така ще стане. Ама нали знаеш, че решенията на референдума май все пак се гласуват след това под някаква форма. Така че все пак трябва да има руско мнозинство, за да се случи това нещо. Може и да има. Може някой Радев прави всичко по въпрос. адвокат да обясни. И между другото, т.е. затова сега и Костята много така пошла още повече. Между другото, той си мълчи, че той сам не си вярва на тия работи, че иска да се възползва от тези по някаква причина интелектуално изостанали хора. Това сега не знам каква е причината, може да е лична, може да е нещо друго, но е факт, че тези хора са такива, по-скоро са нещастни, хората са по-откъснати от обществото. Мгм. Видяхме ги какви са на протест. Между другото, това според мен е супер злодейско да се възползваш от тия хора, но както и да е. Мгм. Защото Съгласен знае съм, да. нашия Костя, че Радев ще му вземе електорат. И затова сега прави Може някакви да стане такива, и химера. някакви танцови... Не. Той иска... Не си ли забелява, че те не искат Макар, да че Радев се не иска да обединяват? се Не, да по социализира. някаква причина те въобще не са готови да си протегнат ръка. Мгм. Всеки иска на другия да вземе контингента. Да. И той осъзнава Костата, че според мен осъзнава, че лоши времена предстоят за неговата партия, за неговия електорат. И сега И затова почна да се прави надпреварят, мизери. да се мазнат, па да ходи до Русия. Да подписва споразумение с партията на Путин за такова, не споразумение, ами какво беше? Договор за колаборация, или не знам точно какво се води. Сега извинявам се, ако не използвам правилните термини, Да, бе, но това направиш ли го, това вече автоматично Това е идеята, че Радев все още не е с изявени. Той все още е Радев, аз съм много обиден. български. Според мен един президент не трябва да взима страна, защото той е президент на всички. Както и на нас, така и на другите. Той, нали, Обаче знаеш, че той ни я какво? взима уж. Той какво не я взима? Уж. Чакай сега, какъв беше случая преди? Ставаше въпрос да опънат един гигантски флаг. Помниш ли си? На какъв флаг? Български. Да, беше на... къде беше? По случай 3 март. Някакъв рекорден. И те имаше там пак някаква дискусия и той всъщност не само тогава, доста често използва термини като тези, които не искат. Това са безродници или които са против това са безродници. България тръгва по Да, антидемократичен. Това, ето, той Но няма вместо да ни откритост, обединява, това той казвам. надели безродници и правилните хора. Значи ние с теб може си ги дрънкаме такива работи. Обаче президента, който презентира целия български народ, не може да си го Ема, позволява. знаеш, че това. той не се обръща към народа с тези думи. Той се обръща към политиците. Той и това не би трябвало да го прави. Той не е би политическо трябвало, лице. да. Не би трябвало, но той не го казва към господавателите и тези, които имат мнение. По-скоро го казва към политиците. Нали, обективно, все още е прикрит. И сега ще ми е много интересно, когато надявам се, нашата оптимистична визия за бъдещето, когато си я представяме, нали, че все пак ще си продължим цивилизования път на развитие. Ще ми е много интересно как ще се извъртат, как ще станат демократи. В смисъл, какъв ще има транзишън? Рязък ли ще бъде? И как точно до толкова години да са говорили нещо и изведнъж да обърнат? Те точно сега ще се засилят, според мен. Добре, казвам ти след това, когато и тази буря премине. Няма, според мен ще си продължат. Защото, виж това, че
Русия губи една война. Тоест, първо е загубила да ни вкарат в Европейския съюз. Това е първата. Или може би още 97-ма с фонда е била първата загубена битка. После загубата, че ни вкарат в Европейския съюз. Сега губят това с еврото. Да. НАТО. Да, НАТО и така нататък. Но това означава, че са загубили цялата война. Защото веднъж настроят ли по-голямата част от обществото да с руско самосъзнание и възраждане останалите руски да спечелят, тогава много бързо може да се обърне. За една година може да сменим полюса директно. Само до преди 10 години не беше така. Не знам дали не е било. Всички бяха демократи, дори може да видиш и стари статуси на Костята, че подкрепя и еврото и всичко. Всички се мазнеха на по-демократичните хора. Защото тогава е било по-лесно да сееш руска пропаганда по много лекичък начин. А сега е много Само Волен, за друг не се сещам да го е правил. Той е бил, може би, той беше силен. Той беше трето място или второ място? Беше. Аз нали съм ти писал сценарий, даже един такъв. Някъде, ако мога да се използва. Да, писал ми е сценарий да направя ново видео за Волен Сидоров и чакам подходящия момент да се завърне. Да. Ще умре преди да се завърне. Както и да е, да не отваряме толкова този път политическата тема. Само последно. Разбрали за атаката на Израел към Иран? Не, аз ти казах даже да ми кажеш с повече подробности, защото аз често ти казвам, не съм много вещ по те си имат закачка и те се понападат. Понападат си са лекичко. Газа, примерно, там е. Имат си закачка. И Израел атакува Иран, но не е точно, по принцип е точно както се прави. Няма цивилни, военна цел и по-точно, доколкото разбрах, ядрените оръжия на Иран. Кой напада кой? Израел и Иран. Напада. Да, Иран, а не Иран. Палестина. Иран. Те с тях си имат закачка. Да. Моя грешка. И са им унищожили ядрените оръжия. Защото те много са фукали, ние сме готови. На едно място са ги свирили. Не всички, има някакви важни. Да. И нашия Путин с изявление, че е готов да помогне да се сдобрят двете държави. За мир. Това не е ли гавра? Точно той. Знаеш ли що? Защото Иран му помагат с оръжие. Той има интерес да се помират. Защото Иран, ако се занимава с Израел, където ще му пращат, ще му продават оръжие. Те Иран част ли са от БРИКС? Да. Те ли са ИТО? Да. Ще кажа, че стане БРИКС. Не, Индия съм. Или не знам. Ама знам, че са много тесни с Русия. Значи ще стане БРИКСи вече. БРИКС. Да, или БРИКС. Да е малко по... Те са като Европейски съюз прямо Украина. Иран така подпомага на Русия. И затова да кажем, че стига стачи, като им помагаме и продаваме оръжие, влизаме в война. Иран влезе ли във войната с Русия и Украина? Не. Естествено, че имаш право да си купуваш оръжие, като си във война. Преди да напуснем темата за политиката, еврото и всички неща, искам да прочета една много положителна новина. Точно от дните след не приемането на еврото, след конвергентния доклад. Новина, която само показва това, за което ПП и всички други партии, които бяха проевро и са проевро, прокламираха, че ще се случи в България и това ще бъде много добре за икономиката. А именно, че фирми ще започнат да инвестират в България, защото ще могат да търгуват в евро. Ето, това се случва, значи конвергентният доклад беше на 4-ти, това е новина от 5-ти. 90 милиона евро, 6 държави ще бъдат дадени по 90 милиона евро. Или разделени, не съм сигурен, но Германия, Франция, Австрия, Полша, Словения и България ще бъдат страните, в които ще бъде дом на едни от най-големите центрове за изкуствен интелект. Чудесно. Ама не знаеш какво пак ще реагират. Край ще ни вземат. Ето, сега ти казвам сега да започнем и темата, да. Няма да позволим на изкуствен интелект да ни вземе работата. Това само показва. Аз не мога да повярвам колко са просто невежи по тази тема. Няма държава, която да е приела еврото, която на следващата година да не е увеличило фирмите, такива външни фирми, които да искат да работят в съответната държава. И даже Цанов, който, нали ти, то не и само ти, обективно понякога е по-обвиняван към руска пропаганда, в видеото си точно това каза, че реално... Не каза това, видеото показва двете страни. Да, ма в страната за еврото не го спести, че страните... Накрая в неговото мнение било много обидно, че не бил попитан народа.
И останах причина, че като че ли по-скоро иска да си Сега не остане. искам да оправдавам Цанов, искам само да кажа, че поинта беше Знам, гледал съм му видеото. добър поинт беше да кажа това, че това е най-важното нещо. Значи една държава как забогатява? Когато чужди хора вкарват пари в държавата и когато ти правиш производство, което продаваш на чужди хора. Иначе какво се получава? То не е измислено за това да си търгуват по-лесно. Това казвам, но какво се получава в другия случай? Ти имаш, да кажем, 100 милиона брутен вътрешен продукт. И този брутен вътрешен продукт, той се върти. Обаче ти изкупуваш някакви неща от други държави. Ти имаш някакъв дефицит, който трябва да го компенсираш. Ето сега, примерно, тези с превозните средства, където беше, нали, градския транспорт, сега трябва да изкараш 15 милиона, друга трябва да изкараш 30 милиона, друга трябва да изкараш еди колко си милиона и малко по малко, когато ти имаш пари, които са само в държавата, те малко по малко се въртат, циркулират се и започват да се ядат. А когато изнасяш чужда продукция, това, което трябва да се концентрираме да правим, и когато чужди фирми започнат да вкарват пари в държавата и то милиони в данъци, тогава една държава забогатява. Затова е много важен пътя ни към еврото. Да. Ама те не казват и много важен факт, нали, тая Хърватия. Те не използват много важен аргумент, че се повишават цените, защото идват много туристи вече, много по-лесно им е. Не трябва да си обменят парите. Директно хващаш полета и отиваш на кафе в Хърватска, примерно. Точно. Затова е важно да има и Шенген и така, защото тези фирми, които работят с ресурси, които са по камионите, човек ти да чакаш там, той може да направи още един курс, вместо да чака по границата. Те си увеличават продукцията много повече. Много ясно, че ти когато си в Шенген и примерно румънската фирма ще е много по-окей да търгува с нас, отколкото с Молдова, която примерно да кажем още не са в Шенген. Да, по-бавно. Да. И Украина, която е Молдова не са в Европейски съюз. Не знам, смисъл, като пример давам, две държави, примерно ние сме в Шенген, те не са, да кажем. Да ме поправят, ако е не са различно. Но много ясно, че румънската фирма ще иска да търгува с нас и да си води кореспонденците при нас. Много ясно, че сега Румъния не са още в еврото, но някой ден, когато Румъния, да кажем, влезнат в еврото, много ясно, че ние ще искаме да правим фирми в Румъния, за да търгуваме и ние с евро с тях. Ние ставаме много по-свързани в един общ съюз, в който всички си помагаме. Да. Нещо, което е руската идея. Нали, комунизма, това е идеята. Всички да обединим силите си и те да се разпределят по-равно. И свен това и никой няма да има интерес единия да пропада и затова ще се помагат очевидно, когато се налага. Mm-hmm. Защото един да падне, той е като домино, всички ще сринат. Точно. А и то много по-трудно да падне, защото когато си отделен, тогава си с малка тежест на доминото ти да падне. Обаче когато вече си в съюза, тогава е много по-трудно държавите да позволят ти да паднеш, защото това влияе зле и на тях. Нали това казвам? Знаеш, че сега като приемат еврото, даже има шанс, може да говоря пълни небивалици, но доколкото разбрах, има шанс само заради това, че повече, примерно там 3-4 милиона души повече ще използват еврото, то да се вдигне във времето и от примерно 1,90 да се вдигне 95 и така нататък. Защото става повече търгуваща валута. Много късно стана, човек. Да. Колко е то? 2,5. 24. Чакай да видя, че имах още темички. Разбрали пак за поредното полицейско убийство? Убийство, така ли? Да. Мисля на това момче, където му блъскаха в будката. Не знам, будката ли? Дето на записа му блъскат главата, буф и той получи вътрешен, чупи му се черепа, вътрешен кръвоизлив и филм реално. Mm-hmm. И пак се измъкнаха, той бил виновен, той наркоман, еди какво си. Само едно нещо искам да кажа. Не подкрепям полицейското насилие и смятам, че не трябва да прекаляват. Това важи и за охранители, и за всички такова. Ги убиват, човек. Под претекста, че са обаче, оттайки и наркомани, а работата им е да ги арестуват, не да ги убиват, брат. Само едно нещо да кажа. Конкретно в тази ситуация, това момче, от видеото, което видях, оказваше съпротива при арест. Доста сериозна съпротива. Сега не трябва да го блъскат, но е факт, пак си мисля, че не трябва да го убият. Не. Точно това ми е поинта. Не трябва да прекаляват, но и той оказваше съпротива при арест. Много сериозна съпротива. Искам да кажа на всички хора, ако някога тръгнат да ви арестуват, не оказвайте съпротива при арест. Защото му ви убият. Не, и това, но не е правилно. Не. Явно може и накрая, ние си вършим работа, той съпротивлява наркомана
И така, Да. и трябваше да облъсна Някои главата държави, пет даже, пъти. примерно, ако тръгнеш си бъркаш фяки или нещо такова, могат да те убият, защото очакват да извадиш пистолет. Не знам, там ми наподоби. Не знам, не съм гледал записа, тази част, която се е съпротивлява, обаче много ми напомня на този случай. Много С трудно им ония беше да... Флойд ли какъв беше там, дето почина. Да, го убиха. Да, той е Джордж рецидивист. Флойд. Да, ама он е така си сложил коляното, че го задушил. Не, то там е още там е наглост. Там е много по-голяма наглост. Мисля, че тук не са Ти, това сме си говорили. Сега е момента. Браво, много хубаво вкарахме. Ти като видиш полицай, какво чувстваш? Да. Сигурност, така, браво, спокоен съм, сега ще се върна по улицата или си кажеш, това сега сигурно ще ме спре, ще ми се заяжда нещо. Това сме си го говорили много пъти в колата, докато сме пътували, че много по-спокойно ние да пътуваме зад някаква примерно Г-класа, някаква тип традиционна мафиотска кола, или очакваш някой ти се заде отвътре, отколкото пътуваш зад патрулка, или да видиш патрулка в далечината, или примерно, дори ако видиш някакви такива мутри, нали, върват на групички, пак ти е някакси по-спокойно, отколкото видиш полицаи по улицата. Не съм сигурен за това, ама със сигурност това, което не чувствам полицията някакси ти е, чувстваш в мафиотите, че има някаква лека справедливост. Че нещо, ако си седиш тихичък, ако си вървиш по улицата, пак някакси има шанс, но нещо при полицаите те притеснява повече. Не. И да си тих, и да не си тих. Те искат, примерно, нещо, ме скучно, искат да заработят малко за деня, да покрият норматив. Това вече са някакви много, според мен, драстични случаи. Случаи... Ама примерно прави впечатление, че на края на годината изведнъж почват мощни спирания. Все едно наваксва за цялата година. Ти имаш предвид за полицаите ли? За полицаите, Да. Смисля за мафиотите. Да, норматива да си подобрят. Искат от тях да се обаждат, али там да спират хората. Да. И това е просто... По темата за AI, преди да преминем, нали, към следващата, искам само да кажа, никой да не се притеснява, че AI ще му вземе работата, защото историята на България показва, че... Не на България. Че историята историята на целия свят показва, че една технология се върши от хора и малко по малко тази технология започва да се върши от машина. И това важи за всичко. Просто сега ще бъде по-масово, но това никога не може да замени изцяло креативната мисъл, изцяло начина, по който да създадеш ново знание. Всички хора са креативни, брат. Не само. Имам предвид. Примерно, преди години е имало човек, който е действал като аларма. Отида ти на прозореца и ти тряска по стъклото. Така е. Създават алармата, взехте ми работата. И този човек става друго, което в този момент има нужда от него. Да, става където като се обадиш до 180 и ти казват още час. Тоест, ако мога да го вържа еврото, изкуствения интелект, тоест налага му се да се адаптира. Той точно така ги притеснява. Винаги това са проблеми на хората, които не могат да се адаптират, на глупавите. Ако ти си нормален човек, който има поне малко възможност да мисли и да съществува в този свят, ти ще се приспособиш към всичко и ще можеш да прокопсаш. Даже ако си достатъчно умен, ще използваш изкуствен интелект, ще спечелиш много пари от него. Не може всички. Ако всички са такива, пак няма да станат пари за хората. Всеки ще е богаташ, ще няма пари. То това ти казвам. Накрая, виж колко... Това ще накара обществото да е по-умно. Защото изкуственият интелект ще махне най-глупавите професии. И ти ще бъдеш принуден да бъдеш по-умен. По същия начин, по който казваме, че жените не трябва да харесват биячи, за да може децата като растат да не искат да са биячи. Спират ли да ги харесват? Начин. Не, това ти казвам, че изкуственият интелект ще наложи изкуствена норма глупавите хора да не искат да са глупави, за да могат да оцелеят. И те автоматично ще станат по-умни. Аз смятам, че изкуственият интелект ще води към по-умен свят. Нищо, че по логика ние постоянно използваме ChatGPT, открим и това, открим и онова и така. Добре, това е друга тема за много дълъг епизод. Сега колко помага, дали не ни правим мързеливи. В крайна сметка, какво лошо има пък ти да си спестиш време и да откриеш информация? Която, между другото, той ще я удостовери. Аз просто се притеснявам, че не го използваме по добър начин изкуствен интелект. Аз си спомням, като бях малък, баща ми разказваше, един ден всичката тази черна работа ще се върши вместо нас и ние най-накрая ще имаме време да правим изкуство и да какво сме щастливи. То е така? Да, ама те го използват за изкуство, изкуствен интелект. Добре, не хората да правят изкуство, а него го използват да им прави изкуството. Ще ти дам пример с мен. Аз си говоря често с ChatGPT, споделям му там идеята за филм, сценария за филм, който имам. И ние си говорим с него, казвам, моля, подобрим някакви неща, какво си, що си, той ми дава оценки и така нататък. И ние сега започвам, примерно аз му казвам, тук имам някаква дупка, може ли да измислим някаква сцена, която, или да ми дадеш идея, с която аз да си я развия и така нататък.
И то си личи как той ми дава идеи, които вече съществуват, които вече някой ги е правил, които вече са малко или много клише. Никой не може да ти замени това ти да създадеш ново знание, което не съществува. Аз ти говоря за нещо малко по-различно. Когато бяха на мода тия на Гибли ли се казваше? Mm-hmm. И имаше реклами, много добре изпълнено, изписано изкуството най-накрая вече е достъпно. Mm-hmm. Защото И това ми се стори много грешно. Що? Най-накрая вече е достъпно. Мисъл? Ами, че може да го прави вместо теб. Ама то под достъпност не имат ли предвид, че иначе човешка ръка не може да го създаде по този начин? Не, може, просто не всяка човешка ръка. Може и да сме ограничени, откъде знаеш. Може и това да ни е макса, който сме имали някога. Няма да е толкова ценно изкуството, ако всеки може да го прави. Не мислиш ли? Тогава ще са ценни историите. Защото който измисли най-оригиналната и най-хубава история. Ще се махне къртовската работа. По-скоро сега вече няма да е достъпно, защото няма да е истинско изкуството. По-скоро няма да бъде толкова трудоемко, бих казал. Креативността пак ще си остане в изкуството. Защото и най-големия изкуствен интелект не може да измисли нещата, случили се в Breaking Bad. В моята работа, сигурно някой ден ще мога с изкуствен интелект да му кажа, моля да ми намериш една част от еди кой си, Big Brother 2013, където лицето Хикс каза еди какво си. Да, директно е тук. От тази до тази минута. Той ти го прави. Вече. Така ли? Да, само че не е достатъчно добре развит. Защото някои неща са трудни за откриване. Но, примерно, ако му кажеш нещо конкретно, може. Това е. Ето, виж, той ми върши работа, която ще ми отнеме часове наред. Ама ето, това е друго. Ти си противоречиш. Защото това ще ти помогне на изкуството. Той ми помага, ама не прави цялото изкуство. Това ти казвам. Като с уния дет злоупотребиха с... Или пък сега дет правят да се забавляват, ми правят някакви сцени, дет съществуват, примерно с Соня, така ли смръдло, правят с изкуствени. И какъв е смисъл от това, бе, брат? Нещо, какво му е забавното на това? Ама тези хора, те и без изкуствен интелект са непрокопсаници. Това просто те използват една машинка. Но... Умният и готин човек винаги колко ресурси са му нужни, колко вода изхабяват и всичко, за да им направят тази глупост, да се забавляват. Това вече е друга тема за екологията в чат GPT, но... И веднага, и моят приятел я ми вика, нали за това си плаща, бе? Хубаво ти си плащаш, ама ресурсите за така тъпотия да използваш всяко щулство. Добре, няма ли да... Ето ти даваш пример сега, той ще ми помогне седи какво си и що си. Това обаче ще помогне твоето изкуство, защото по едно време ще можеш да правиш по 2 видеа на седмица. Да. Помага изкуството. Ама това, което искам да кажа, да не отнема душата от това, което прави. Няма как. За мен... Има. Споделял съм ти разликата между знание и интелект. Бях на един семинар на Ани Цолова. Нали знаеш коя е Ани Цолова? И тя разказва как само че вече не си спомням коя точно телевизия американска известна, си направили експеримент. Някаква тема трябва да напишат и трябва да разберат колко от тях са от изкуствен интелект и колко от човек. И са разбрали с точност кой е човек и кой не, заради точно тази липса на душа. Просто си личи, че няма душа. Да, използвали с страхот, изкуствен интелект е използвал чудесни думи. Много добре написано, но се личи, че я няма душата. Mm-hmm. Това не може да го отнемеш от човек. Обаче... той ще стане достатъчно добър, за да прави тези неща, но той ще създаде нещо, което вече го има, което ти си му дал, за да може да анализира. Но истинският интелект е, когато използваш съществуващите знания, за да създадеш ново знание. Това не мисля, че някой той ще може да го създаде. Само преди да продължим. Няма да стане като музиката. Нещо. Добре, аз пак ще говоря, няма проблем. Ти ме чуваш. Бачка си. Няма ли да се случи като с музиката? Виж колко технологични такива улесняващи неща се появиха и изведнъж ще станат супер неоригинална музика. Кавари след кавари, ремикс след ремикс. От това се притеснявам да не се случи във всяко едно изкуство. Ама аз това с ремиксите, защото е тема, която сме си го обсъждали преди, аз всъщност проверих, че това вече е съществувало. През 90-те. Просто хората не са го отбелязвали. Но повечето от песните през 90-те години са песни, които са съществували и те са им направили, и те са били известни. И те просто ги правят малко по-известни, част от песните през 90-те. Че то не е ли по принцип са период за музиката 90-те? С One Hit Wonder-ите. Глупост. Рамдам диги-диги. Това е третото най-силно поколение. Даже да не кажа второто. Може би след 80-те са най-силното. Ма това, че си One Hit Wonder е лошо за самия артист, ама не е лошо за музиката. Ти правиш ебахти хитовете, където запомнат 3
30 и повече нещо. години, да. Това как мога да е лошо за музиката. Ма ето, примерно, Ice Ice Baby, от една песен на Queen. Ма те си го съдили, си спечелили да. Да, ама... Той каза, заслужаваше си. Винаги е имало... Това нещо с ремиксите винаги го е имало. Винаги някой използва семпъла на друг, за да Значи едно е семпъл, друго е да използваш цялата мелодия, просто твой текст да сложиш. Сега, примерно това с Anxiety е тъпо. Сега се сещам, сега сетите и през комунизма редовно си го правили. Там пък никой нищо не може да им каже. Чалгата. Също. Макар че там си е... Там си има договор. Да. Ама се тая, говорим като изкуство. В турско, в гръцко. Да. Ама за комунизма се сещам там с братя Рагирови, където взимат от една песен Illusion. Те пък пеят какво? Не нужен. Велик момент. Да не забравя една тема, която между другото ние вчера да споделим ли на аудиторията какво преживяване имахме. Давай. Бяхме на театър на Захари Бахаров и Теодора Духовникова. Да. Моля ти се, наредно е. Да. Плюс това съм много очарован от нея. Приятно Аз няма да обсъждам много, само ще кажа едно нещо. Мисля, че българският театър, както българското кино, може би и българската музика, върват в добра посока и виждам едно нещо, което преди, като по-малък, когато съм ходил, не ми е харесвало, но вече го има някакси по-естествени, по-готини микрофони, по-такова. Има още така да се развие, но съм доволен от цялото преживяване. Аз искам да похваля Теодора Духовникова, която в киното... Аз искам да си кажа. Да. Аз съм от 14-тия Да. че в филмите е много безизразна и в театъра, като я гледах, направо друг човек се е. Много емоция. Аз не би казал безизразна, но е винаги такива роли, където е лоша жена. Монотонна, добре, да. Много една така студена жена. Да. А тук беше много по... Тук беше огън жена. Всяка сцена си поплачваше малко. Да. Но, по темата Захари Бахаров, на него му се случи едно нещо последните 2 седмици, докато бях в Пазарджик. Знам. Той публикува снимка с 2 кученца. Нали, казва за едното куче, моля ви се, нали, искам да развъдя това куче, търси меди какво си куче, еди що си, еди какво си. И доброто му дело бива засипано от някакви хора, които просто в коментарите го съсипват. Как ти ще развъждаш нерегламентирано, това се прави еди какво си, еди що си. А той Захари не е имал предвид аз лично да го развъждам, а примерно да му помогнат да намери някаква агенция, която си има лиценз, да намери човек, да намери кучето, някакви такива неща. И на следващия ден той беше публикувал пост. Ще му намерим ли гаджи или аз да му стана? Да казва, вика, за пореден път да кажа, искам по напълно легален, законен и по всякакъв целесъобразен начин да разведе кучето си, ако и този път не става, аз ще му пусна. Да. И сега това ми напомня, защо българите сме такива. Ама те знаят ли, че това е той? Че му той скъса снимка за себе си, с всичко. Защо сме такива? Защо всичко трябва някакси ние да имаме защо Фейсбук се превърна в така на този тип хора? Само те останаха там. Да споделим ли за това, където ще правиш видео? За 5 слова на такова, да. Значи аз влизам в една група, то не е група, ми някакъв човек там си публикува, казва се Етюдите на София, The Sketchers в София, нещо такова. И той публикува някакви рандъм хора, си върват прямо по Витушка, какво си, що си. И някаква жена снимал по рокля, ладна рокля, не разголена или нещо такова. И отдолу гледам коментари, виждам да си чета и започват. О, леле, какъв лош лак, нали, с тази рокля точно, косата роша, какво си, що си кажеш? Окей, жена, нали, жените ядат повече хейт от нас, някакви неща. После, някакъв мъж целува жена си, жена му обаче спуснати ръце така. И, нали, личи си, че ни харесва. Да. Тоест, насилва. Аз се чувствам, че окей, свободна медия, всеки има право на мнение. Обаче аз им чуш, че те се чувстват длъжни да кажат какво точно мислят за този човек. Не, трябва да се направи видео за това. Аз от край време си го мисля и нямам по-подходящ човек от мен да направи видео за психологията на коментиращите. На 5 социални мрежи, видовете. Това беше за Захари Бахаров. Просто им чувстваш, че всичко хубаво в този свят, което се опитваш да направиш, някой някъде ще ти каже, че ти не го правиш правилно. И това до някъде убива желанието, защото аз не знам дали той ще публикува скоро така. Дори Исус Христос имал хейтер и ти ми говориш. Да. И той е казал,
Нали, не той ли, също кой беше казал. Който е безгрешен, първи да хвърли камък. Така че дори във всяко добро дело винаги има някаква грешка, която или ти, самият човек, който върши доброто дело, някъде в живота си е сгрешил нещо и той ще го намери. Защото сега, примерно, ще излезе, може би не е най-добрият пример Явор Бахаров, ще излезе някой от тези по-супетнелото име и ще каже: искам да дара 10 000 лева, намерете ми кауза. Ще ми Да, ти където ходи там, прави еди, какво си, точно ти ще ми кажеш. Няма, щом ти лепнат етикета, край. Да. Аз имам един въпрос към теб, който искам да ти задам. В песента си Grenade, Бруно Марс пее, че би хванал граната за теб. Да. За мен? Нали е така? Да, бе. Само че какво? Не би. Това ли? Защо тогава си отмени концертите в Украйна и Израел? Защото той би хванал за хората, но не е сигурен, че публиката е готова да хваща граната за него. Добре, готов ли си за моя въпрос? Да. Аз, както винаги, не съм подготвен. Тя имаше живот точно и веднъж, един епизод в моята рубрика. Някога ще я върнеш. Но това не значи да не се абонирате за канала, защото, както знаете, на 10 000 абоната ви очаква да се пусне светлината. Да, айде този път да кажем думата 10 минути по-рано. Да. Уния, където само превъртат, да си кажат: къде сте, къде е тази дума? Ама защо ги караме да пишат? Просто да знаем, че стигнали до там ли? Не, защото ще участват в giveaway на 10 000 абоната. Който ще бъде... Ама трябва под всяко едно видео ли да са писали тия хора? Да, ние после ще абсолютно проверим... всички до 10 000. Проверяваме ги, кои са хората написали думата и вкарваме имената в една машина и тя ще си изтегли победителя за giveaway, като казваме, няма да е нещо тип като книга, където си кажа за какво участвах, ще е готино. Ще има... не, че просто, нали ти ли става малко тъпо? Аз ти казах ония ден, гледам последния печели, предаване, в което съм участвал, и вече те си имат рубрика победителя, който остане накрая, още един бонус въпрос. И ако той отговори бонус въпроса, имат някаква книга. Да, умрял съм им за тази. Защо? Просто някаква книга. Или пък в минута много имаш примерно въпросът беше такъв супер специфичен за кучетата и който отговори, получава енциклопедия за кучета. Брат, ти ако го знаеш, той най-вероятно вече нямаш нужда има код. И нямаш нужда енциклопедия, защото го знаеш това нещо специфично. Добре, думата, която ще им кажем е Дилинджер. Да. И даже в скоби... Супер. В скоби... Монев. Чакай, да не им даваме толкова. Ако напишат Дилинджер и в скоби от кой филм е този... този такова. Все пак ми отваряш проблеми. Сега ще свържи с мен. Не бе, само това е дума. Ама той не признава. Аз карам ли лоша конотация в тази дума? Просто дума. Той ще се прави много добре, знам, що го каза да ръбъраш. И то не на теб, на мен ще го каже. Така е. Тъй, готов ли си за моя Would You Rather? Да. Добре, приемаме ситуацията, че твоето гадже и сестра ти си разменят телата. Тоест, гаджето ти влиза в тялото на сестра ти, но знае, че в смисъл със своето самосъзнание. О, не. А гаджето ти влиза в тялото на сестра ти. И бих ли правил секс с гаджето ми? Така. Като знам, че със съзнанието и душата на сестра. Чакай. Какво би предпочел от двете? Да ебеш сестра ти в тялото на гаджето си или да ебеш гаджето си в тялото на сестра ти? Не, много по-дълъг въпрос. Нищо не бих избрал. Не, или двете умират просто и почва война и Путин хвърля бомба върху целия свят. Трябва едно от двете. Значи, въпросът е следния. Предпочиташ съзнанието или тялото? Бате, то е едно и също. Сестра ми не струва. Не струва толкова. Йо! Кам ти сестра, защото си струва, но бате еднакво зле. Добре, нека разгледаме и двете ситуации. Първата ситуация е заставаш пред гаджето си, но знаеш, че вътре в нея е сестра ти. Тоест тя, когато се върне в тялото си, ще знае какво се е случило. Да, но носи същите гени. Но е с тялото на гаджето и същите гени. Ако е забременение без да искам, ще е кръвосмешение. Не, ти после си забременил гаджето. Някак си в нейното тяло се озвава. Не бе, спермата. Първата ситуация е, че само душата на сестра ти е в тялото на гаджето си. Не, брат, пак спа с сестра ми така. Да, ама това идеята, кое е физическото или менталното?
Защото в един случай трябва да си с затворени очи. А другия поне може Да, да си... това си мислих, че ако си затворя очите, но тогава ми изникна този въпрос. Ако без да искам взема, че е забременея, спермата няма магически да се озове в тялото на... Не, ще си остане в нагаджето ти. Но ако е беше сестра ти и забременее, тогава ще си остане в... Чакай, какво значи да е сестра ми? Той и в двата случая е Не, сестра ми. ако е беше тялото на сестра ти с Аха. мозъка на гаджето си. И какво да, това те питам, да. Тогава ако забременее, ще си остане В сестра ми. в сестра ето, ти. виждаш ли? Какво да видя? Значи, защото гените Тоест, са си същите от тялото. Добре, ако премахнем в опцията за забременяване, Пак е гадно. остава си гаджето. Защото поне само си го По-склонен мислиш. съм, ако толкова нямам избор да се Мога ли да самоубия? Не. Тогава ще избера душата и съзнанието на гаджето ми, нищо, че е в тялото на сестра ми. Т.е. ще беше тялото на сестра ти. Holy shit, това е интересно. Ако бях избрал другото, какво? Holy shit, беше сестра ти. Не, очаквах 70 на 30 в полза на другото. Не съм казал никакви проценти, ама... Damn. Окей. Това е интересно. Сложен въпрос е, да. Може да е по-зле. Аз да един имам ден брат. го разсъждах. Да е с брат. Аз един ден го разсъждах, защото той въпрос по принцип е с майка. И до И какво го стигна? разсъждах. Може... Всъщност не знам. А може би не съм стигнал до един Ако конкретен ми е въпрос. степ-систър, Не, това е лесно. Така няма въпрос. Просто си оставаш с гаджето ти и какво? Не, аз може би... Не знам. ще избера... Тя няма да има спомени, сестра ми, от това, защото не е реално с нея. Ще затворя Зависи очите. на кое е съзнанието. Да. Ако е съзнанието на гаджето сестра ми. ти, ще има спомени. В крайна сметка аз и не съм с гаджето ми само заради тялото и, нали? Ама все пак предпочиташ да не е тялото на сестра ти. Ама то не ти заради ми тялото, оставаш- а просто заради това, че е сестра ти. Ще избера първото. Което е? Съзнанието на гаджето ми, ще затворя очите, Мгм. да не виждам тялото на сестра ми. Но после да, вие си знаете, само с гаджето, Да. че е това. Това е Да. мъдро решение, защото някакси пренебрегваш себе си за общата кауза. Защото така спасяваш и сестра ти. Спасяваме, да. Защото тя няма да знае Няма да е какво се е обременена. случило. Тя Да, знае, да. че един ден е в чуждо Няма тяло. да имаме травма и двамата, само аз ще имам травма. Така е. Ей, браво. Мъдро решение избра. Аз май... Чакай да прегледам. Освен ако не разбере, какво? Чукал си ми тялото! Ти наред ли си? Да. Между другото, чай са, верно, тя ако знае после, че си чукал. Да. Не, ама какво пак? Пак е по-лесно да се приеме някакси. Пък и знаем, че сестра ти се сърди малко и ти прощава. Така че ще се случи. Да, имаме една друга тема, но ще я запазим за следващия път, защото тя е по-обща и не е толкова актуална. Добре, ти ако имаш нещо друго да Не, кажеш. айде да приключваме, да си почием и да вършим останалата работа. Да. Благодаря Благодаря ви, че че бяхте с нас, да. Искам да им благодаря и за хубави отзив към предното видео. Ти щеш да им се извиняваш. Да, то не е баш извинение, аз Ти знаех, трябва да им се че... извиниш, защото аз ти казах да имаме общ план, ама ти, Аз просто мисля, че не може всички да сме на фокус, но да кажем, че другия път ще опитаме да имаме общ план, за да не се сменят толкова камерите, като има какафония. И да се надяваме всички да са в фокус и да се получи, но се радваме на положителния ви отзив, че нали, не харесвате като само... идея, да. Да, че не харесвате само актуалните теми и те неща, ми искате да има и малко по-разчупени, раздвижени теми. Ти мога да закриеш вече като самото видео. Разбира се. Това, което ми се иска да кажа за финал е, разбира се, чао.